В момента се намираме в квартал Малинова долина, който лично според мен е един от най-перспективните и бързо развиващи се райони в София. Намираме се на булевард Живко Сталев. Зад мен, както виждате, е Витоша, а пред мен се намира НСА. И тук ще ви покажем един апартамент, който сега ще разгледаме. Тъй като паркирането в района е затруднено, имаме два гаража по над 25 квадратни метра, които са опционални към всеки един от апартаментите. Също така да ви разкажа малко за района. Намираме се близо до НСА, имаме бърз излъз на Симеоновско шосе, а и до края на годината Живко Сталев би трябвало да бъде след с околовръстния път. Също така имаме две детски градини, няколко супермаркета, фитнеси и аптеки. Това е двустаен апартамент с площ от 70 квадратни метра. Инвеститорът е Lux Building Invest, които вече имат 7 завършени сгради в Малинова долина. Съответно, намираме се на третият етаж на сградата, изложението ни е изцяло южно. Едно от любимите ми неща за този апартамент е гледката, която се вижда от тук и прекрасните поли на Витоша. Позитивно е, че парцелът, който е пред сградата, е общински и е предвиден за озеленяване, което означава, че вашата гледка няма да бъде затворена. Материалите, които са използвани в сградата, са висок клас, като имаме, разбира се, вентилируема фасада с 10 см изолация, 5-камерна дограма с стъкла 4 сезона и високо качество материали. Тухли, Винебергер и всичко. Това е помещението, което е хола. Зад мен се намира кухнята. Имаме излъз към тераса, а през коридора можем да стигнем до спалнята и банята и тоалетната на апартамента. Вдясно е банята с тоалетна, а тук се намира спалнята. В холът, както и в това помещение, имаме оставени изводи за климатици, а сградата е газифицирана. Така че имате избор дали да използвате климатиците или газовото отопление. Смея да твърдя, че апартаментите са с доста добро разпределение и добри размери на помещенията. Ако все пак холът от 25 квадратни метра ви се струва малък, имам да ви покажа още нещо. Май някой чука от другата страна. Хубавото е, че апартамента, в който се намирам в момента, е абсолютно идентичен, но огледален на апартамента, който видяхме преди малко. Ако този апартамент ви се струва малък и искате тристаен апартамент с южно изложение, може да премахнете тази междинна стена почти напълно и да получите един огромен хол с размери от 50 квадратни метра, апартамент с размери от 140 квадратни метра с 2 спални и 2 бани. А ако сте още по-креативни, може дори да вкарате още една спалня в това разпределение и апартаментът ви да стане 4-стаен, като запазвате уникалната гледка към Витоша. За допълнителна информация свържете се с мен, Бранимир Танчев, One Estate.